Дохожда една жена от Самария да си начерпи вода. Исус и казва: «Дай ми да пия», защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Жената самарянка му казва: «Как ти, бидейки юдеин, искаш да пиеш от мене, която съм жена самарянка?» Защото юдеите нямат сношения с самаряните. Исус й отговори и рече: «Да би знаяла дара Божий и кой е оня, който ти казва: „Дай ми да пия“, ти сама би изпросила от него и той би ти дал вода жива». Прочетох ви от Светото Евангелие на Йоан преди петата неделя след Пасха Христова, когато Православната църква ни припомня разговора на Господ Иисус със самарянката. Този кратък отказ ни учи да не обръщаме внимание на различията помежду си, да забравим старите и насадени вражди, заблуди и пререкания, а да укрепим вярата си чрез живата вода на Христовото благовестие. Аз съм Георги Милков, а ето какво ще видите в религията днес. На днешния църковен празник отваряме вратите на Софийския храм Свети Свети Константин и Елена. За единствения по рода си музей на иконата в България, посветен на изкуството на най-старата възрожденска иконописна школа – Тревненската. Силата на вярата и непобедимостта на надеждата – специално за предаването говорили масолският митрополит Атанасий. Православното изкуство на Балканите през 16-17 век – чрез историята на митрополитския храм Свети Стефан в Несебър. Разговор с професор Емануил Мутафов, директор на Института за изследване на изкуството към БАН. В Попово се проведе Националния православен хоров фестивал Свети Свети Кирил и Методий. Празник на религиите в София. В София има само един храм, който носи името на светите равноапостолни цар Константин и царица Елена. Църквата е осветена през октомври 2006 година, но идеята за градежа е още от 1999 година. Вижте повече в следващия материал. Историята не блести, кой знае колко, с някакви препятствия и перипетии. 1999 година се създава инициативен комитет с председател Ставрофорен свещено-иконал Спас Спасов. 2000-та година се дава разрешение за строителството на храм, който да носи името на Свети Константин и Елена. 2001 година, август месец, е първата копка на този храм, в който сме сега, който се изгражда с благословията на Негово Светейшество, тогавашния патриарх Максим. От 2008 година аз се водя председател на този храм. Облагородихме каквото успяхме, направихме каквото можехме. Надеждите ни са свързани най-вече с зографията на храма, защото досега изчаквахме самият храм да олегне, за да не се напукат стените и да нямаме тази възможност, но слава на Бога, всичко върви добре. И във всеки един момент ще започнем зографията на храма и се надяваме както на дарители, така и на помощта на хората от общността, за да можем да и зографисаме този прекрасен храм с помощта и на Господ, разбира се, ако е рекал. Храмът е отворен целодневно, служби се извършват всяка неделя и на големи празници. Посещава се, има доста хора, които влизат, палят свещичка, помолват се и си вършат своите дела за през деня. Хората възприеха храма, чувстват го като свой, постъпват много, достатъчно дарения, с които да поддържаме храма и се надяваме за в бъдеще все повече хора да идват и да присъстват на Светата Богослужба, защото в днешно време освен нея, друго не ни остава. Освен тая духовност, всичко останало е суета. Двора е прекрасен, защото постоянно се обгрижва от служителките и служителите на храма. Например, чешмата, която вън,
Тя е закупена от един от настоятелите и всеки Божий ден се опитваме да облагородяваме дворчето, за да може наистина да бъде един оазис за всеки един вярващ, който влизайки в храма, помолвайки се, излизайки с пречистена душа да се наслади на творението Божие, за да може и по този начин да се утвърди вярата в него. Светите равноапостолни царе Константин и Елена са ни оставили завет, чрез който ние да постигнем святостта, която и Господ изисква от нас, а тези неща, които те са оставили, това са чистотата на вярата, така също и усърдието, чрез което света царица Елена успява да открие кръста Господен, а свети цар Константин, чрез своята чистота и изповедание на вярата, така ще можем по този начин ще можем да достигнем и тази святост, за която се говори. Трудно може да се бори човек с ежедневието си, а то увлича невероятно много и бързо. И все по-малко откриваме възможност и време да обърнем внимание на себе си, а още по-малко пък отделяме внимание и за нашия Създател. Не напразно съм, Бог ме е призовал да бъда тук. Това е задача на всеки един християнин. Да направи всичко възможно, да даде най-доброто от себе си, за да бъде полезен на Бога, на хората и на самия себе си. Така че в този ред на мисли, да, вероятно не случайно съм изпратен тук от Бог. Нужно е било, за да се погрижа за, вероятно, за храм, за двор, не знам. Промисълът му се открива постепенно, той не е изведнъж. Лимасолският митрополит Атанасий е известен на православните християни у нас заради своите беседи, проповеди и поучения, преведени на български език. Владиката даде специално интервю за религията днес, част от което ви показахме в нашето празнично издание на Велика събота. Сега нека да видим втората част от него. Ваше високо преосвещенство, трудно ли живее човек днес? Изправени сме пред толкова много изпитания. Как можем да обърнем лошите обстоятелства в нещо градивно и добро за нас и за спасение на душата ни? Със сигурност животът ни е труден, но той е станал труден след грехопадението на Адам и изгонването му от рая. Всяка епоха има своите трудности. Нашето съвремие също има своите особености и трудности. Можем обаче, както казваше и свети Паисий, Светогорец, да превръщаме трудностите в поводи за получаване на благословение, с търпение, молитва, с надежда в Бога. С тях можем да превърнем трудностите в благословение. Даже колкото повече трудности имаме, толкова по-голямо благословение от Бога получаваме. Стига само да бъдем верни на Бога, да се молим и да се надяваме на Неговата любов. Вие познавате двама новоканонизирани светии, свети Паисий Светогорец и свети Порфирий Кавсокалевит. Разкажете ни малко за тях, споделете ни нещо, което пазите дълбоко в сърцето си за двамата. Както казахте и вие, имах голямото благословение да познавам отблизо тези големи светии. Както всеки светец, така и те бяха Божието знамение в нашето време. Една обща черта, която притежаваха всички те, беше голямата им любов към Бога. И в резултат на голямата си любов към Бога, те също така имаха и любов към човека, към ближния. Пазиха себе си чисти от грях и ако понякога се случеше като човеци да паднат в някое прегрешение, веднага с искрено покаяние се стараеха да се поправят. Да си светец не означава да си безгрешен или непогрешим, а да се каеш и търсиш прошка от Бога и човеците за своите грехове и грешки.
Христос ни е казал да бъдем съвършени, както и нашият небесен Отец е съвършен. Това не означава да станем някакви свръхестествени човеци, а християнското съвършенство се състои в смирението и покаянието. Затова и светостта е постижима за всички нас. Възможна ли е светостта днес? Да бъдем свети не означава да станем извънземни или някакви въображаеми същества, а да станем смирени човеци, които се каят за греховете си и да обичаме Бога и брата си и да живеем църковен живот. Светостта днес се постига в лоното на Светата православна църква. Христос не ни е заповядал непостижими, невъзможни неща. Светостта дори е лесно постижима. Възможна е за всеки човек. Иска се само да се смиряваме и да се каем, когато грешим. Надеждата. Тази дума носихме в сърцата си през последните 2 години. На какво се надява според вас съвременният човек и на какво християнинът? Нека кажем на какво се надява християнинът. Нашата надежда е Христос. В църковните молитви се казва, че Христос е надежда на обезнадеждените. За онези, които нямат никаква друга надежда в този свят, Христос е надеждата, истинската надежда. Защото Той е Спасителят на света, който никога не може да изпадне в затруднение или безизходица, а дава изход в безизходните ситуации и надежда в цялата безнадежност на този свят. А как бихте насърчили хората, които искат да станат монаси, но все още се колебаят в своя път? Ако все още се колебаят кой път да изберат, нека да изчакат, докато не се утвърдят в решението си. Непрекъснато да се молят, да търсят Божията помощ, да четат житията на светиите и да се молят Бог да им помогне да следват техния път. Когато човек иска да стане монах, трябва да е напълно сигурен, разбира се, преди да поеме по пътя на монашеското посвещение. Молитвата, духовното четене и участието в таинствата на църквата ще му помогнат в този избор. А какво ще кажете за брачните двойки? Защото у нас има такава тенденция хората да не се женят, просто да съжителстват заедно. Това духовен проблем ли е? Бракът не е просто едно съжителство, а съюз, съединяване на двама души, мъж и жена в една плът. На гръцки има отделна дума, която използваме за брачна двойка. Андрогино. Тя се състои от думата анир, мъж, и от думата гини, жена. Това не е нито само мъж, нито само жена, а един нов човек, който произлиза от съюза, от съединяването на двамата, на мъжа и жената. Бог, чрез църквата, благославя мъжа и жената в таинството венчание и двамата стават един човек, получават Божието благословение и покровителство за своя съвместен живот и поемат по житейския си път вече с благословението и благодата на Бога. А без Бога нещата са трудни. Стават по-човешки и затова са несъвършени. Тогава бракът се превръща в едно обикновено съжителство без никакво друго съдържание. А това е трагично за съвременния човек. Ако може да посъветвате някого за неговото спасение, но само с една дума, каква би била тя? Вяра. Върху вярата Бог е построил цялото здание на нашето спасение. Вярата води след себе си надеждата и любовта. Така че вярата е основата и фундаментът на нашето спасение. След пандемията се изправихме пред едно друго изпитание. Не по-малко лошо – войната. Как трябва ние, като християни, да реагираме на тези изпитания? Как да ги понесем? Как дори да се опитаме да ги предотвратим в бъдеще? Възможно ли е това? Факт е, че преживяваме много силно събитията, свързани с войната днес. Страдаме за случващото се около нас. Всеки от нас, на мястото, на което се намира, може да стане проповедник на мира. Но това, което ние като християни можем да направим и е всъщност единственото, което има силата да умиротвори света, е нашата пламенна, сърдечна молитва за мир в света. Нека побеждаваме злото с добро. Войната с мир,
и злобата с любов и със своята молитва да привличаме върху света Божиите благословения. Нека молитвата ни да обгърне целия свят, да прегърнем целия свят със своята молитва. Молитвата върши чудеса, преобръща обстоятелствата в този свят и променя хода на световната история. Нужна ни е, особено в наши дни, молитва за мир по целия свят. Ваше високо преосвещенство, благодаря ви за този разговор. В Трявна се намира единственият у нас музей на иконите. Той се помещава в сграда, строена по царско време за католически параклис. В музейната сбирка има повече от 160 икони, чрез които може да се проследи и работата на няколко поколения майстори от Требненската школа. Това е най-старата възрожденска иконописна школа у нас. Вижте. В Трявна през периода на българското възраждане се развива Требненската художествена школа, която е, може би, най-старата, най-голямата и най-дълго просъществувала възрожденска художествена школа. Развива се в три направления – иконопис, дърворезба и строителство, като дърворезбата е, може би, занаята, от който започва така развитието и традициите в тази школа. Музеят на Требненската иконописна школа се помещава в една сграда, която е строена с цел да бъде параклис. Сградата е построена с дарение на царица Йоанна. Като параклиса е трябвало да обслужва духовните нужди на персонала, работещ в детската болница недалеч от тук, за белодробната болница. Като предвиждало се параклиса да се извършва богослужение по католически обряд, тъй като се е смятало, че обслужващия персонал в болницата ще се състои предимно от италиански и германски медици. Строежа на параклиса започва през 1938 и завършва през 1944. По обясними причини сградата никога не е работила като, не е действала като параклис. Музеят е уникален. Това е единствената иконописна сбирка в България, представяща икони само на една иконописна школа, т.е. на Требненската иконописна школа. Представени са над 160 икони. В сбирката има икони от края на 17 век до началото на 20 век. Иконописната традиция в Трявна се развива на семейен принцип. Предава се от баща на син. В Трявна работят 6 зографски фамилии, като най-голямата от които е Витановска фамилия с над 50 представители само зографи. Втората по значимост фамилия е Захариевска фамилия. Държа да уточня, че няма нищо общо с Захари зограф. Той е представител на друга иконописна школа. В експозицията е представена и зала с възстановка на зографско ателие с единствения в България оригинален пълен комплект зографски инструменти и материали, дарения от Миневска фамилия. Това е една от другите фамилии. И като цяло експозицията е разположена в няколко зали. Търсен е ефекта така да бъдат представени във всяка зала на различните зографски фамилии. Като, разбира се, най-много икони са представени са на Витановска фамилия. В свързващата зала са икони на Захариевска фамилия. Има една голяма зала, където са по-скоро тематично подредени, предимно богородични икони. И най-вътрешната, най-крайната зала, това е така наречения примитив, това са късни икони, края на 19-ти, началото на 20-ти век, които са по-скоро икони, продавани по панери, по зборови, домашни икони, които така нямат тая художествена стойност, която имат иконите, предназначени за храмовете. Така, по-голяма част от иконите са собственост на митрополията, Търновската митрополия. Събирани са от храмове от района около Трявна, Дряново, Севлиево, Габрово и Велико Търново. В повечето случаи това са храмове от такива села, в които почти няма население, така че храмове, които не функционират. Идеята е да се
представят и да се съхраняват и да се поддържат тези икони. Смятам, че така сполучливо се справяме с тази задача. Специално внимание може да се обърне на предверието на музея, там където са най-старите икони. Те са датирани от края на 17 до към средата на 18 век. Заради факта, че са се съхранили досега, всъщност това са икони, които не са типично тревниански. Доказано е, че са работени от тревниански зографи по кондиките в църквите и манастирите, откъдето са взети. Но не са типични, защото са си работени точно в греко-византийски стил, съвсем така изпити, бледи, аскетични като лица, бедни са като украса и надписите са на гръцки. Но самия факт, че тези икони са се съхранили и са работени от майстори, доказано от Трявна, е достатъчно интересен. Другите икони, всяка за себе си, всяка сама по себе си е интересна и си има своята си история. Дори самата техника, с която е работено при някои от царските икони в залата на Витановска фамилия, ползването на златото, така наречената техника пробастър. Също, нали, всяка една си има своя чар, своята хубост. А вече за някаква особена ценност, всички са ценни. Държа да уточня обаче, че нали, все пак иконописта не е изкуство, това си е занаят. Че изкуството предполага свобода на действие, нещо, което ти виждаш, което искаш да покажеш от твоя гледна точка. При иконописта се работи строго канонично. Там всеки един персонаж се рисува по строго определен начин, цветовете са строго определени, това, което държат, което правят персонажите също си е строго определено. Това всичко е описано в така наречените ерминии. Това са книгите, това са книги, които се явяват своя рода справочници по иконопис. Всяка фамилия си има такава ерминия. Не се различават образите като описание, но в ерминиите са вписвани и технологиите за приготвяне на бои, лакове, грундове, за подготовка на дъските, последователността на изписване на образа. Има и характерни разлики и белези, по които могат да бъдат отличени работите на един или друг майстор. Не толкова, защото са се подписвали отдолу, тъй като при иконописта се спазва принципа на анонимност в повечето случаи. Те, иконите почти не се подписват. Има, разбира се, но това са изключения. По някои белези, характерни, така антропологични белези, които, ползвайки за модел хора от своето семейство, са се запечатали в самите изображения. Студиото е професор Емануел Мутафов, директор на Института за изследване на изкуствата при БАН. Добре дошли, професоре. Здравейте и честит празник. Благодаря. Тази година издадохте ето тази книга, Митрополитския храм на Свети Стефан в Несебър. А миналата година издадохте една друга, която сега е преиздадена, Богородица, вместилище на невместимото, ще покажем и нея. Но първо за храма Свети Стефан. С какво той привлече научния ви интерес? Храма Свети Стефан или новата митрополия на Несебър е един изключително интересен храм с гръцка епиграфика. И през годините аз съм работил заедно с други колеги върху някои от неговите надписи, както и върху надписите на църкви от художествения кръг, към който принадлежи новата митрополия на Несебър. И в тази връзка преди 3 години ми беше възложено в рамките на един проект, който се нарича Корпус на стенописите в България от 16 век, да напиша статията, или както ние наричаме корпусната единица, за Свети Стефан. Работейки върху информацията, която трябва да влезе в тази корпусна единица, аз постепенно реших да разроя
формата, който е приет в института, т.е. да се отпусна от така сухото описание по помещения на сцените с съвременните им названия, с оригиналните надписи, без нормализации и без развързване на съкращенията и поправяне на грешките. Първо да ги представя в нормализиран вид, защото това би било полезно. И най-важното да ги преведа. Говоря за дългите ктиторски надписи или такива, които са извън иконографската програма, или, например, за текстовете върху свитъци на светци. Установих, работейки, и че са допуснати някои пропуски в описанието на слоя от 18 век, реших и тях да поправя, и така постепенно се потопих в разплитането на цялостната история на този храм, който е многовековен. Най-вероятно първата структура е построена през 11 век, така наличното изписване, цялостно изписване от края на 16-ти, както споменах, има и в притвора предимно стенописи от 18 век. Разпрострях се върху иконостаса, там попаднах на интересни данни, свързани с една от иконите, стигнах до мощите, с които тя е свързана, тази икона е свързана. И така се зароди идеята за написване на една книга. Бях посъветван да се разпростра и върху така наречения художествен кръг на Свети Стефан. Това са църквите в Несебър, Свети Спас и Свети Георги Мали и църквата на остров Света Анастасия. Разбира се, в този тип познание трябваше да бъдат търсени и доказвани паралели на територията на Балканите. Основните паметници, с които сравнявам постоянно, са не по-малко от 15. Хващайки теченията, които са представени в стенописите от края на 16 век и началото на 17 век, трябваше да се занимая с една панорама на балканското изкуство през този период, с течението, което е представено от Критско-Атонската школа от този период, с представителите на епията. Гледайки фреските в тази църква, всъщност те наистина по някакъв начин подобяват тези в Атон, в Крит. Много е интересно. Да, има много елементи, които на пръв поглед могат да доведат до заключението, че това е критско-атонска живопис, но преките паралели, които се откриват, са свързани по-скоро с епирските майстори и конкретно с църквата в село Диври, която е в Северен Епир, днешна Албания, и една църква в Ново Хопово, църквата на манастира Ново Хопово, която е в Фрушка гора. Наглед много далече разпръснати паметници в Фрушка гора паметника и с кирилска епиграфика. Той дори не е на гръцки, но внимателното вглеждане да установява много сериозни прилики в някои от сцените, в третирането на някои от образите, но никъде не става дума за 100% съвпадение. И като се прибави факта, че освен епирски, критско-атонски влияния очевидни, има и сцени, които пък идват от палеологовия период, т.е. от една по-ранна епоха и очевидно свързани с Константинопол, се спрях на хипотезата, че най-вероятно поне за
осигуряването на поръчката е съдействала Вселенската патриаршия, която е в Константинопол или Истанбул. Преди... По този начин се намесвам в една стара гръцка дискусия. Да. Имало ли е в Истанбул през османския период художествено ателие? И вероятно има. Аз мисля, че е имало. Просто е невъзможно да не е имало, защото с огромния си пазар, с наличието на единствената институция на православните, не е било възможно да не се навлезе в тази част от вярата, изкуството, а и пазара. И може да се изкаже хипотезата, че богатата община в Месемврия, защото те там са строили кораби за османския флот. Да. Той е бил процъфтяващ град, имали са достатъчно пари, освен това е било близо по морето. Разбира се. Са канели хора да изографисат църквата, а не е както в предния репортаж, който гледахме за Тревненската школа, където местни майстори, поколения наред, са изографисали. Да. Една от теориите е, че школите или художествените кръгове, както е по-модерно да се наричат или ателиетата в православното изкуство през османския период, намират по-благоприятни условия в малките планински селища на Балканите, не само в България, имаме и в България има и банска школа. Тъй като те така будното християнско население напуска равнините и големите градове, които се ислямизират или са просто лесна плячка за черкези, за юруци, всякакви бандити, и там съхранява вярата си и създава условия за поява на такива ателиета. Докато в космополитните градове, какъвто е Несебър през османския период, които са на море, е по-лесно да бъдат канени зографи от вън, те да бъдат сменени според промяната на вкусовете и според наличните средства. Това, което споменахте за корабостроението, има пряка връзка с появата на такова високо изкуство в Несебър. 1566 година местното население на Несебър взима една голяма поръчка за строеж на кораби в полза на турския военен флот и цялото население е ангажирано с това. Се труди на този фронт. Труди се и изкарва пари, част от които то връща за съхранение на националната си и верската си идентичност. Така се преизписват именно храмовете, с които се занимавам. Свети Стефан, Свети Спас и Свети Георги Мали. Специално за Свети Стефан, вие споменахте за една икона, която сте изследвали, зрителите видяха. От тази икона, която е двустранна, вие стигате до разследване за мощи, които са изчезнали. Разкажете накратко тази история. Тази икона е и на съвременния иконостас. От едната страна е изобразена Света Богородица, от другата страна странната комбинация на Свети Стефан, Свети Евпъл и Свети Модест, като отдолу има и житийни сцени. Замислих се какво свързва тези светци, не календара, защото те не се празнуват по едно и също време. Отделно по размерите на иконата, очевидно, че тя е седяла на иконостаса. И започнах да разсъждавам дали тя не е свързана с някакъв местен култ. Тогава прочетох много внимателно една от публикациите на Маргаритис Константинидис, един несевърски грък, който продължава да е основен източник за историята на Южното Черноморие, и установих, че именно в Свети Стефан са съхранявани мощите на тримата светци. По този начин достигнах и до информацията, че мощи на тримата светци са обявени през 2019 година в новата църква Успение Богородично на село Неа Месимврия, в близост до Солун,
което е основано от изселници от Несебър, които напускат родния си град през 1925 година по силата на споразумението Моловка-Кафандарис. И гледах в интернет един клип и се оказа, че тези мощи са крити от наследниците на тези, които на тези изселници, докато мине давност и вече са обявени и очевидно, че са изнесени, те го и разказват, че са изнесени с кораба Габриела в бъчви от вино, в мирно време, забележете, и са пренесени в новото им село Месенврия. В тези мощи се оказа, че има и мощи на свети Теодори. Очевидно е, че тези мощи са седели в едноимената църква, която сега се нарича Свети Теодор в Несебър. Информация пък за тях, и тя се публикува за пръв път, намерих в Месенврийската кондика, която е един великолепен документ, за съжаление около 500 страници, с много ценна информация, който остава недоизследван. Има едно първоначално изследване на Петър Чилев от 1908 година и оттам всички колеги го преразказват. Никой всъщност не е чел документ. Аз се зачетох, той е достъпен в интернет на всичкото отгоре, и се оказа, че има една кореспонденция между племеницата на патриарх Констанций II и тогавашния месенврийски митрополит Никифор. И тази племеница иска да дари определени вещи на починалия си чичо Констанций II, сред които са и мощите на свети Теодори, което се случва през 1856 година. Тоест, имаме информация, че тези мощи се появяват в Несебър през 1856 година и изчезват от това място през 1925 година. Във вашата книга има снимки на тези мощи, така че могат да се видят и сега, който не е успее да отиде да ги види в нея Месенврия. Но в оставащите 2-3 минути до края ми се щеше да споменем и за тази книга, която макар да е от миналата година, сега е преиздадена. Тук става въпрос за фреските и мозайките в манастира Хора. Да. Това е, може би, един от най-изследваните и най-публикувани храмове в византологията. Брилянтен пример за палеологово изкуство, с много сериозно запазена иконографска програма от 14 век. Осмелих се да се занимавам с него, защото мисля, че всеки един задълбочен поглед може да предложи поне нов ъгъл. Тъй като църквата до сега е разглеждана само по цикли, Христовия цикъл и Богородичния цикъл, аз реших да предложа един поглед, който е по помещения, според това как върви градежа и украсата на църквата. И ако има нещо интересно в това мое изследване, то то е главно в хипотезата, която предлагам за погребенията в погребалния параклис. Мога да твърдя, че тя е за сега първата стройна хипотеза за това кои са били погребани в четирите погребални ниши на погребалния параклис от 14 век. До представителите на българска, т.е. наследници на българската династия Асеневци и на византийската палеолози. Да. Никой не оспорва, но и никой предлагаше разумно обяснение за това, че съществуват в оцелелите фрагменти от фрески монограми на палеолози и на Асеневци. Единствено Никол изказва теорията си през 60-те години на миналия век, че Михаил Торник може би е внук на
българския цар Иван Асен IV. И тръгвайки оттам, аз свързах този внук с династията Асеневци, с Мария Палеогина и нейните синове и внуци. Това е извода в тази книга и наистина е интересна. Съветвам всички, които я намерят, да я прочитат. Благодаря ви, професоре, за този разговор. И аз благодаря. В Попово се проведе Националният православен хор фестивал Свети Свети Кирил и Методий. Голяма част от наградите получи хора към Българската академия на науките с диригент Мария Вълчанова. Още за фестивала в репортажа на колегите от телевизионен център Русе. Националният православен хоров фестивал Свети Свети Кирил и Методий събра над 280 изпълнители от 17 формации в град Попово. Културният дом на името на Димо Коларов едва побра всички желаещи да се изявят в конкурсната надпревара и тяхната публика. Форумът се организира с благословията на Светия Синод на Българската православна църква и под патронажа на Русинската света митрополия. Съдействие оказаха Община Попово, Сдружение за фолклор Цветница и храм Успение Богородично в Попово. В фестивала участваха певци както под, така и над 18 години, а в конкурсната надпревара се включиха детски, смесени и еднородни хорове. Обичам след тежък ден в училище просто да попея малко и всички грижи са забравени. Колко е голям репертуара на хора? Изключително голям. Той се разпростира в църковни песнопения, песнопения на различни езици, като цяло супер разнообразен репертуар. На какви участия ходите? Наскоро не сме ходили в чужбина, но често излизаме в други градове и се справяме отлично. Националният православен фестивал Свети Свети Кирил и Методий в Попово започна с водосвет, отслужен от русинския митрополит Наум. Честа да открие песенната програма на фестивала имаше мъжкият квартет Светоглас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Майсторството и нивото на изпълненията бяха оценявани от професионално 5-членно жури, в което участваха изтъкнати диригенти, изявени православни певци, композитори и специалисти по църковна музика. Националният православен фестивал Свети Свети Кирил и Методий в Попово е нужен на обществеността на града, но аз мисля, че е нужен изобщо за културата в България. Радвам се, че вече четвърто издание в момента се провежда, защото много, все по-малко в България се обръща внимание на духовната музика. Музиката, която е съзерцание, моление, хвалебствие. Музиката, която е за духа, а не за тялото. Музиката, с която хората изразяват своето светоусещане за живота и за Бог. Конкурсната програма на 14 май се проведе изцяло в Дома на културата Димо Коларов в Попово. Тук, за да докажат за пореден път високото си ниво и заслужената победа, отново бяха миналогодишните носители на голямата награда – смесеният хор при храм Света Петка от Пловдив. С желание и с любов и с постоянство нещата се получават и това са резултатите. А вярата на кое място е? Вярата, много хубав въпрос. Вярата понякога идва след общуването с църковната музика. Тоест, имали сме хора, които идват, не знаят нищо за църквата, за църковния живот. Не са религиозни. Не са религиозни, да, но пеейки в хора, всъщност, те се приобщават към църквата. Претендентите за награди в конкурса бяха много и репетираха до самото си излизане на сцената. Сред тях са и певците от академичен хор Сексагинта Приста към Русенския университет.
Търсиме много добра интерпретация. Търсиме музика много в тези произведения. Търсим атмосфера. Изобщо този вид музика, православната музика, много добре развива музикалното чувство на всички певци. Има ли голяма конкуренция на този фестивал? Да, има голяма конкуренция. Сега всички хорови, които ще почнат от начало, ще бъдат най-добрите, може би. Но аз не виждам слаби хорови тук по принцип, така че ние за първи път участваме. Ще ни бъде приятно да бъдем така на нивото на другите хорови. При толкова голяма конкуренция, при такава красота на песнопенията в православната музика, как може да се прецени до детайли нивото на всяка хорова формация? Какви са основните критерии за оценка? С тези въпроси се обърнахме към членовете на журито. Може да изпееш нещо много по-лесно, чисто хармонично направено произведение, но като го изпееш чисто интонационно, като го изпееш с една прекрасна фраза, като го изпееш като молитва и хвалебствие, от това само печелиш. Много трудно може да се оцени даден хор, защото безспорно големите градове, където има професионални музиканти, които да членуват в различни хорове, естествено тези хорове са чисто музикално на по-развито, да не кажа високо, по-развито равнище заради професионалната подготовка от хорове в по-малки населени места. Хор от едно малко населено място, който е самодеен, който е съставен от жени или мъже, които отиват от добро сърце да пеят на Бога, които отиват от добро сърце да участват в богослужението. Как журито да не оцени един такъв хор? Аз, разбира се, и на тези хорове бих дал най-висока оценка, защото това може да са хора, които имат проблеми, които се пекат на страшен огън, които ние не знаем как и защо Бог е призвал да му пеят. Фестивалът, макар и само на 4 години, вече започва да се утвърждава като очакван и обичан форум за изпълнение на православна музика в страната. Идеята за този фестивал е на един млад фолклорен певец, който е израснал близо до църквата и Бога. Идеята да се роди много спонтанно, много бързо и много бързо фестивалът всъщност се реализира. Аз от малък със своята баба, която вече е покойна и работеше в медовинският храм Свети Архангел Михаил, съм в църквата, на богослуженията, сред песнопенията. Започнахме да работим с храма в Медовина Успение Богородично, кметството и, разбира се, подкрепата, която и до сега получаваме на община Попов, която за нас е от огромно значение. Тази година за първи път участваше и чуждестранен православен хор. Това беше формацията Влащанка от Румъния. В рамките на двата дни на фестивала бяха предвидени и пет хорови концерта в кварталите Сеячи и Невски, както и в селата Медовина, Светлен и Паламарца. Гала-концертът на фестивала се състоя в храм Успение Богородично в града на 15 май. Утре Православната църква чества паметта на свети мъченик Йоан Владимир, княз, български чудотворец. По природа миролюбив, благочестив и добродетелен. Той управлявал областта Зета и Далмация. Във война с цар Самуил бил взет в плен, но царят го оженил за своята дъщеря и го върнал на неговия престол. След трагичната смърт на цар Самуил, на трона се възцарил синът му Гавриил Радомир, но той бил убит от братовчет си Иван Владислав, който заел престола. Страхувайки се от отмъщението на Йоан Владимир, Иван Владислав го поканил за мирни преговори с посредничеството на охридския архиепископ Давид. Кроткият и незлоблив Йоан Владимир повярвал на църковното пратеничество и приел поканата. Но още при самото му пристигане Иван Владислав изпратил убийци да му отсекат главата. И понеже мечът поради някаква причина не могъл да уязви Йоан Владимир, той кротко подал на убиец със своя меч с думите: «Искаш да ме убиеш, брате, но не можеш. Ето моят меч. Готов съм да бъда убит, както Исак и Авел». Злодеят го посякал, тогава станало чудо. Светият мъченик се втурнал с посечената си глава,
в ръце, влязал в близката църква, в която вече паднал и предал на Господа светата си душа. Нетлените мощи на свети Йоан Владимир, княз български чудотворец, са прославени с изтичане на целебно миро и с извършване на чудеса. Те се намират в град Елбасан в Албания. Вярваме различно, но живеем заедно. Това е посланието, което Националният съвет на религиозните общности иска да достигне до всеки българин. Празникът на религиите бе съпроводен с изложба на архитект Белин Молов, който представи свои картини на храмове от различни деноминации. Да видим повече. На този хубав празник аз представям една изложба от най-забележителните обекти на всички вероизповедания в София. Имам голямото желание да направя тези картини и съм изключително благодарен на религиозните общности, че ме подкрепиха да направим тази изложба и този празник. Много сме щастливи, че след дългата пауза от 2 години и последният такъв празник беше 2019 година, отново имаме възможност и шанс да направим този прекрасен празник на религиите, който е символ на толерантността, разбирателството, взаимната любов и уважение на различните етноси и различните религиозни деноминации в София. Аз съм безкрайно щастлив, че имаме и благословията на Негово Светейшество Неофит Патриарх Български митрополит Софийски за участието на Софийската света митрополия в този празник. Тук вече всеки може да види един християнин, един мюсюлманин, един юдеен, един католик, един протестант, един арменец и всъщност да види културата как звучи, да види и религията. И тук вече е уникалното нещо. Много хора, в които аз лично познавам, никога не са влизали в джамия, никога не са влизали в синагога. Нали, в църковните храмове при повечето празници възможности да влезат е по-лесно. Религиите сами по себе си не могат да обединят всички хора. По-скоро обединяват хората в една религиозна общност. Но когато човек изпълнява определена религия, той може много по-добре да разбере друг човек с неговите религиозни чувства и религиозни мисли. Това е което може да направи вярата по-скоро, тъй като тук не говорим за някакъв вид икуменизъм, а това е да сме заедно, познавайки се и да живеем под едно небе. Ние може да сме различни, но всъщност сме едно. България ни е приютила, дала ни е подслон. Аз съм арменец по кръв, но съм българин и защитавам България зад мен. Така че България винаги може да разчита на мен. Искам емоционално да ги зареда днес и да си изпеем така всеки каквото носи в душата си. А те са прекрасни послания. За човечност, за доброта, за любовта към света, към хората, към родината, към религията. Когато се познаваме, ние не можем да се мразим. Когато знаем за какво става въпрос, ние не можем да се така напрягаме отношенията и нещата са много по-лесни, когато знаем един за друг по-много неща. Различията дават баграта, дават общата голяма картина. Затова и девиза на самия Национален съвет е заедно в нашето различие. Целта ни е в съвета да могат хората да се опознават. Културата е едно поле, където хората могат да видят различията си, без да се притесняват, за разлика от други полета. И когато сме пътували по света като представители на Националния съвет на религиозните общности, винаги са ни гледали с едно искрено вълнение, учудване и радост, когато ни виждат представители на 6 религии заедно
и казват, ама как е възможно да ни казваме? Да, спокойно, ние нямаме какво да делим. Всички имаме една обща идея, всички вярваме в Бог, всички искаме да има мир и любов на земята. Никой на никого не налага доктринални различия, така че защо не да сме заедно в един хубав момент? Ние живееме заедно, вярваме по свой начин. Всеки е намерил пътя към нашия Създател. И това е уникалното, защото години наред се говори, че религията поради различията си, различните изпълнения могат да доведат до противоречие или противопоставяне на хората. По-скоро не религията, а човешкото его и човешкият стремеж да каже, че той е най-добър от другия. В този напрегнат момент, в това, което се случва наоколо нас, всичко това, което е напрежение, това разделение на обществото, край на краищата езика на омразата започва да така взима надмощие в общуването между хората. Този празник и този ден днес е послание за спокойствие, послание за разбирателство, послание да се изслушваме, послание за това, че всеки има своята истина, но винаги трябва да уважаваме мнението и на другия в нашето общество. Ние сме едно цяло и във времето сме ръка за ръка, което е най-важното. В края на предаването да ви припомня, че утре от 9 часа сутринта по БНТ 2 може да гледате неделната литургия, която ще се излъчи директно от катедралния храм Успение Богородично във Варна. А по БНТ 1 от 15.30 е предаването Думът на вярата, този път от храм Свети Архангел Михаил в Русе. Аз изобщо не мислих, че ставам свещеник. Дори не бях кръстен. Живота е един, но и душата ни е една. И тя много лесно може да падне за осъждане. Да приемеш Бог в душата си. Това бе всичко за днес. Може да гледате религията днес и в интернет страницата на БНТ. Ще се видим следващата събота в 15.30. Довиждане. Бог да пази България.